Школата на кралицата, цар футбол и обратното движение. Допреди 7 години дом на Дарън Уикс. Всичко, което правиш, е риск. Не е ли така? Но не е ли по-добре, когато погледнеш назад, да кажеш: опитах, но не беше за мен, отколкото да се чудиш какво би станало, ако пробваш? Преди няколко години Дарън не подозира, че животът му ще се промени. Живее в Уелс заедно с съпругата и двете си деца. Работих в продажбите, бях менеджер продажби. Винаги това съм правил. Бях добър в работата си, но това беше просто работа. Ставаш сутрин, отиваш на работа, вършиш каквото трябва и в края на деня се прибираш вкъщи. Винаги съм си мислил, че в живота трябва да има нещо повече от това, което правиш. Гледахме предаване по английската телевизия. България беше представена като следващата топ дестинация, място, където да отидеш. Една от 10-те най-добри страни в Европа. Дарън и жена му Ники бързо решават, че България ще бъде техният нов дом. Напуснахме работа, продадохме къщата си, моите деца също трябваше да се изнесат и да намерят къде да живеят, но те са големи хора. Да ги оставим беше тежката част. Когато идват тук през ваканциите, а те идват всяко лято, и двамата разбират защо взехме това решение. Преди 3 години съдбата го отвежда в спасителния център за диви животни в Стара Загора. Намира ранена сова и я води в него. Решава, че иска да се грижи за животни в беда. Казах на жена ми: наистина много искам да работя там. Затова, когато се прибрахме вкъщи, моята жена писа на Кристина и я попита дали наемат доброволци. Тя отговори положително и така започнах работа тук. Идвах 3 пъти седмично. Преди година Дарън решава да се преквалифицира. Прибира се в Уелс. Обучава се 3 месеца, за да вземе сертификат за отглеждане и размножаване на ловни соколи. Сега връщането на този изчезнал вид в природата на България е негова отговорност. Моята работа е да помогна на тези соколи да създадат поколение, за да може после да ги пусне в дивата природа. Това е моята работа, така че трябва да им създам настроение, да им пусна малко музика, осветление, да се погрижа за романтиката. Англичанинът е категоричен, че не би заменил работата си за нищо на света. Как да не обичаш тази работа? Това, което правим, си струва. Всеки може да продава мебели. Ти пак ще си купиш мебели, независимо дали аз съм там, за да ти ги продам. Някой обаче трябва да се погрижи за тези птици. Това е много по-удовлетворително. Те се нуждаят от мен. Това е много по-важно. Дарън вече взема българска заплата. Признава обаче, че със съпругата му все още разчитат и на спестяванията си. За връщане в Уелс не мислят. Ако някой ми беше казал преди 7 години, че ще замина за България и ще работя за опазването на природата там, щях да му се изсмея. Но е чудесно. Живеех добре в Англия, но тук ми е по-добре. Много по-добре.